Здравейте, аз съм Влади Великов. Днес ще направим едно интересно видео за една за мен нова услуга FlowLink. Мой гост е Ирина Петрова от FlowLink ЕОД. В LinkedIn видях твои публикации и ми стана интересно тази услуга, какво всъщност представлява. Много хубаво е описано, но аз почвам така да навлизам в детайли и не мога да се ориентирам точно какво прави тази услуга. И на пръв поглед изглежда интересно, звучи много полезна, особено за фирми, които са, да речем, почнали са от един-двама човека, постепенно се развиват нещата и в един момент стигаме до е, как капацитета свършва, но не е толкова много работа, че да наема друг човек. Може би в този момент вие се включвате. Да, привет първо и от мен. Много се радвам, че съм гост. Благодаря за поканата и за възможността. Да, един сравнително нова услуга е на пазара. Срещала съм я преди, но в по-големи мащаби. Целта ни е наистина да бъдем в помощ на малкия и на средния бизнес, като основно т.е. нашата полезност би била се изразява в това, че можем да направим едни постоянни разходи в променливи. Имам предвид точно тези разходи за персонал, за администриране на такива така наречените постоянни дейности, които в крайна сметка не са свързани с основната дейност, но пък са неразделна част от дейността на всяка една компания. Така че да, имам опит 20 плюс, няма да споменавам колко точно, в корпоративна среда, където нещата са много по-структурирани, но разбира се и възможностите там са доста по-големи. Докато в малките компании това, което наблюдавам е, че общо взето управителя или един от съдружниците или някой близък, който се занимава с основна дейност, а, приема към себе си тази отговорност да върши точно тези административни дейности. И всъщност в един момент се оказва, че времето на хората, които са полезни за бизнеса, е заето да не кажа повече, но да речеме 60-70% основно с административни функции. Тоест, Което ние, да, ако мога да ползвам терминология от производството, става така, че управителя става тясно място, не защото върши полезна работа, а върши излишни дейности. точно така. Нали, те не са точно излишни, айде да ги кажем, такива, които не носят стойност на фирмата. А, да, или не, те имат своята стойност, Или но да речем, че спомагателни. да, тя е общо взето спомагателна до един момент. До момента, в който пропуснем да издадем фактура, пропуснем да я изпратим, проспим в кавички някой срок, в който изтича договор, тогава вече нещата се обръщат и от нещо незначително става нещо като краягален камък на бизнеса. Така че да, Можеш това в да общи линии. кажеш фирми, в които си била? Които съм била като представител на FlowLink ли? Където се работи, откъдето опитът ти. Опита ми е в общи линии на едно единствено място съм работила. През различни етапи съм минала в структурата. Работила съм в Шенкер ЕОД 23 години, като съм започнала от най-низкото стъпало, като оперативен спедитор, през ръководител представителство и в крайна сметка последната ми позиция, която вземах, беше ръководител бизнес сервисис. Тоест, тук влизат точно тези непроизводствени, да кажем в кавички, дейности. Тоест, ти искаш, защото това е голяма компания, тя със сигурност работи с стандартизирани процеси, Мгм. оптимизиране до известна степен. Искаш да предадеш това знание на по-малките компании в България, за да видят те, че също могат да работят с стандарт в процесите.
Да, точно това е целта ми. Бих искала да го предам нататък, защото това е абсолютно вярно. Това, че си малък или среден, не означава, че не можеш да ползваш добрите практики от големите и успешни на пазара. Таре обаче те казват, ма ние сме много малки, защо сега трябва да пишем документация, защо да имаме инструкции, ние си ги знаем и тези неща. Нали, примерно говоря, хайде да вземем фирма 10 човека. Мгм. Те си мислят, че всичко им е ясно, че всеки знае какво трябва да прави, че всеки знае защо трябва да го прави. И в един момент се оказва, че толкова много проблеми имат, толкова много губят време в излишни дейности, че може би един човек е погубен за това. Абсолютно. И другия момент, който идва, ако един от тези 10 се раздели с компанията по една или друга причина, няма значение, нали, той живота си върви, тогава става сериозен проблем, защото този човек вече го няма, неговата експертиза, знания също ги няма. Ако няма и приемственост, което доста често се случва в нашата действителност, кризата става още по-голяма. Тогава се налага дейността да бъде разпределена още на няколко човека, да бъдат затрупани с още отговорности, непонятни за тях, трудно се ориентират. Така че това би могло да бъде избегнато точно с един такъв външен доставчик, който е специализиран в тези дейности. Значи аз съм си отворил презентацията, ще искам да минем през нея. Мгм. Първа точка пише базова бизнес администрация и като подточка има входяща и изходяща кореспонденция. Сега това означава ли, че вие ще имате служебен имейл, който ще четете почтата и ще знаете на кого да отговаряте? Би могло да бъде организирано по няколко начина. Единият е точно този, да имаме достъп и да имаме фирмен имейл, който да ползваме и той да бъде даден на съответните клиенти, контрагенти, каквито нужди има съответната фирма. А, Другия вариант е да се ползва нашия имейл, просто да бъдат дадени нашите контакти. Това вече е много специфично, зависи от самата компания, от какви нужди има, каква политика имате, какви желания, как им е лесно на тях да работят. Това, което аз имам от практиката е точно този тип изнесено счетоводство. Имам предвид счетоводство, не само оперативното счетоводство, изцяло всичко с изключение единствено на подаване на данъчните декларации. Тогава ние работихме с шенкерски имейл, който се получаваше точно от тази доставчикова компания, която си обслужваше абсолютно всички дейности, свързани с тази част на бизнеса. Тоест, това е много специфично. Да, добре. Организация и поддържане на документооборот. Това е Тоест, много интересна тема. да, разкажи ми повече, защото дали аз като работя с различни заводи, е толкова разнопосочно го разбирам това. А, Пак изхождайки от практиката ми и от опита, който имам, не само в компанията, в която съм работила, но и от тия, с които съм имала досек, това е много голям проблем за нас, тъй като получаваме си документи, разпечатваме, подписваме, сканираме, слагаме някъде и до там. А, Къде са, кога изтичат, всичко окей ли им е, получателя получил ли ги е. Точно тази проследимост се губи, защото отново хората са претоварени или пък стоят документи на ни големи камари по бюрата, предполагам си виждал в някои кабинети. Това би могло да бъде избегнато, особено ако е свързано и с следващата точка, която е дигитализиран архив. Да. Сега възможности имаме много. Аз смятам, че, защото аз много често съм се борил с този проблем, когато станат много проектите, те в един момент имат някаква пресечна точка. И аз се Мгм. чудя кой проект в коя директория да го сложа. И сега имам някаква идея дали може в AI тези проекти, които примерно с Клод се правя, да изсипя всички проекти и като му кажа
търся проект, да речем, за фабрика за обработка на метал и то да успее да ги прерови и да ми каже, да, това са, примерно, Fox Laser, това са интелигентни системи, така, на пръв поглед се сещам. Пробвали ли сте нещо такова да се заиграете? Ами, не, все още не съм, тъй като решението, което имам аз, смисъл за нас е окей към момента. Най-вероятно, когато станат много проектите, може би ще стигнем и до този момент, но към момента не съм го тествала наистина, но ето това е добра идея за Добре, аз ще вечерна поиграя, ще ти забава. кажа. Друго за дигитализация. Ами, в общи линии, тъй като вече не е строго задължително целият архив на компанията да бъде хартиен, пак зависи кой как чете Евангелието, но принципно не е 100% задължителен, така че би могъл да се организира дигитален архив с място на облака, където всичко да е достъпно при нужда и особено, що се отнася до проверки от държавните институции, Съдействате всичко би ли при могло да... такива? Ако се наложи, да, разбира се. Само, че там е малко по-специфично, нали? Трябва да бъдем изрично упълномощени и така нататък, но да, определено да. Имам Добре. познанства с тях. Поддържане на административни регистри. Това е, пак съвпадат малко нещата Мгм. и подготовка на стандартни вътрешни документи. Сега да виж какво става тук. Да, ИСОТА, така. ХАС и какво ли не е. И каквото е нужно, тъй като много добре знаем, за да подготвиш документите, даже може би един човек не е достатъчен, трябва да отдели достатъчно М. време от работното си време, даже и не само от работното, за да подготви всички документи и да бъдат в изряден вид за сертификация и така нататък. Но разбира се, нали, тук пак отваряме ни скоби без юридически документи. Да, Да. добре. Офис изпълнителна администрация. Тук сега почва да става много интересно, защото Тук нали, има... секретарка. Да, ама то секретарка, тъй като гледам доста умна и организирана секретарка, защото една от услугите пише управление на графици и срещи. Мгм. Това означава достъп до графици на управител или управители, а, дадени много ясни задачи, с кого искаме да се срещаме, нали, за какво ще се говори. Т.е. вие ще трябва да говорите с техни доставчици или клиенти или Мгм. кандидати и да им кажете, ние сме от тази фирма, искате ли да срещате с нашия управител да коментирате или коя си тема, имаме или коя си идея. Нещо Именно, такова ли? да, това е, според мен би било много полезно, особено за по-малките компании, когато управителите са и, как да кажа, изключително оперативно действащи, развиват бизнеса си, съответно те имат нужда от една такава подкрепа, някой просто да ги подпомага в организиране на времето им, защото Това звучи много да. интересно. Мгм. Поне аз така почвам да си го представям за някои фирми как би им било полезно. Мгм. Организация на пътуване и събития, това е подобно Да, пак. Тоест, да. вие може да купувате билети, да запазвате хотели. То няма никакъв проблем. Да, стига да има желание, ясни цели и параметри, Добре. може да бъде, да. Аз, да ти кажа честно, не съм срещал в България толкова изчерпателна услуга. Благодаря. Повечето са... чакай само, счетоводство водите Не, ли? без счетоводство. Смисъл оперативно, да, до момента в който вече трябва да влезе в Триглавен. релсите и Значи, да, в който трябва. добре, значи Да. пак има счетоводство, просто Има, оперативно. да, чисто Тоест, оперативно. примерно фирмата ви дава достъп до техния счетоводен софтуер и вие, както се казва на разговорен език, набивате фактурите. Това също би могло,
По-скоро си го представям последния начин. Връзване на фактурите, приходни с разходни, отнасяне по различни проекти или примерно както е в да речем, логистиката и експедицията, имаш една сделка, тя има приходна, разходна част, обвързването им, следене, печалба, загуба на кантар, нали? То е тип а, счетоводно, финансово, оперативно. Добре. Та идеята ми беше, че съм срещал счетоводна услуга, срещал съм за човешки ресурси Мгм. такава услуга, но толкова всеобхватно за първ път срещам. И това и така възбуди интереса ми. Дано. Подготовка на презентации, справки, събития. Окей, Мгм. тук нещата са ясни. Тоест, фирмата може да каже, маме Иринка, аз искам да организирам едно събитие след 2 месеца, да речем в Русе. Искам да поканя какви си фирми, да представя някакъв си продукт. И вие оттам нататък се оправите. Просто казвате, бюджета е примерно 5000 и вие си Точно. поемате нещата. Мгм. Канете си фирмите, организирайте си кетеринга. Добре. Комуникация, координация, доставчици. Да, това говорихме. Клиентска и търговска администрация, администриране на клиентски бази. Тук се включва ли търсене на клиенти? Не, тук по-скоро е обновяване и поддържане на адекватност и актуалност на информацията. Тоест, Защото много често са ми попадали бази данни, в които имаме един контрагент вкаран по 5-6 пъти, по различен начин, а, или с устарели контакти, в този смисъл. вие ще му почистите базата данни. Мгм. Така както върви разговора, вие ще вземете да му вкарате една доста добра организация. Ако можем да бъдем полезни като цяло, супер. Аз голяма борба имам с по-малките компании, които се ми казват, не, тук сега ние сме малки, това не е за нас. И аз Да, им да. отговарям, че вие сте малки точно заради това. Защото си мислите, че сте малки. И се държите като малки. Най-вече. Дори тук в този бранш за логистиката, тези транспортните фирми, по едно време бях теглил някаква статистика, колко хиляди фирми има с по един камион. Мгм. Това означава, че те много често са над капацитета си, имат нужда точно от такава подкрепа. А, По-скоро при тях организацията е следната. Аз съм собственик, управител, шофьор, монтьор, ако мога, нали, ако Мгм. не съм на две То е леви. желателно даже. Да, и съответно моята жена или дъщеря е всичко останало. Мгм. Пуска заявки, приема заявки, издава фактури и носи на счетоводството. Тоест, Общо това взето, не са твоите клиенти. те са микро, да речем, че те са много микро. Да. Тоест, говорим нещо по-голямо, 10-20 човека нагоре. Примерно, или може би не точно, но да речем, че по-скоро може би не е в тази дейност. Ти не се фокусирала тук. Аз мислех, че ще ползваш старото си ампула. Не, имах предвид не точно смисъл толкова микрокомпании, не точно в тая дейност, защото при тях няма нещо, нямат нужда от такава организация. Ако решат да се развиват и разширяват, тогава да, но докато са толкова малки с един камион или с два най-много, те просто няма какво да координират. Това е М, супер. Окей. Административно проследяване на договорни отношения. Тук вече говорим малко и юридически знания. Мгм. Или не толкова навлизане Базови, навътре. съвсем така айде да не кажа обща култура, малко по-високо, но все пак, когато видиш един договор, да има съответните реквизити, кога стартира, кога приключва, какви са условията за прекратяване, предизвестия, в този смисъл. Нали? Не е да ти се окаже, че договорът ти за наем приключва на
Да. 25 февруари, ти не си видял, не си се организирал, нито си подновил, нито си намерил нов, нали? В този смисъл. Добре. После фактури, проследяване на падежи и плащания. Добре, в един момент виж трябва да работи с ERP системите на много фирми. Мгм. Т.е. да имате достъп до, да речем, 15 вида софтуера. Ако имат, защото Да, моето да, да, наблюдение е, вярно че е. по-малките компании, да, основно Тоест, работят добре, с... тогава в Мгм. случая, когато нямат какво правите. Има добрия стар, прекрасен Excel за мен е за малки компании. Това е една от любимите ми програми. В него съм влюбена още от студентските си години и продължавам да си го обичам. Има варианти и в Google, разбира се. Има много възможности. Просто трябва наистина да се срещнат специфичните нужди на клиента, за да Тоест, вие може ще да им се... помогнете да си изберете софтуер. Да. Чудесно. Справки, вземания, да, тук е ясно. И сега тук е едно много интересно. Проектна администрация, т.е. проектна документация, административни отчети, проследяване на срок, координация между участници. Това вече говорим за малко по-големи проекти, примерно инвестиционни или закупуване на машина, Мгм. или Би ако фирмата могло. се занимава с производство и проектите им са малко по-дълги, вие може да им помогнете в координацията. Бихме могли, да, да бъдем адекватни и от помощ при организиране, следенето на сроковете, комуникацията между отделните етапи, защото а, знаем, че там се губи връзката. Плана е един, но в действителност нещата се развиват по различен начин, така че да. Тоест, вие може да поемете ангажимента да, аз така ползвам една дума от разговорния ни език, да ръчкате. Именно, Нали? да, това е любимо. Бе, докъде стигнахте, нали? Какво става сега тук? Точно така. Колко време ви трябва още? Защо се бавите? Трябваше да сте готови и така, да. А, защото те, когато Мгм. фирмата е по-малка, имам такъв случай в момента, даже 11 човека, масови инженери, и те казват, да, ние си имаме табло, пред което се следим нещата, обаче няма кой да ни ръчка. Именно. А пък помежду се, ако почнем да се ръчкаме, ще се изпокараме. Хубаво да има някой външен, него, нали, да така да си говорим за него с хубави думи. Така, така. Нищо, няма лошо. В крайна сметка, хубави, лоши думи. Важно е работата да върви. Да, те когато минат Но, един-два проекта, те виждат, че си полезен и отношението е друго вече. така е. Това с проекта наистина е много интересно. Може би някой път ще ни разкаже друго видео за някой проект, който си Мгм. водила. Административна поддръжка на процеси. Тук включва поддръжка на административни процеси, стандартизиране на документи и процедури. Тук вече пак малко се презастъпват с ISO стандарти, подобни неща. Да, малко се попокрива. Тук може би по-скоро съм имала в предвид вътрешнофирмените процеси, вътрешнофирмените документи, шаблоните, които да ползват в този смисъл. Защото много често се среща, работят трима човека и тримата имат различен стил. Използват различна форма на документите, което принципно някой би казал, че не е от кой знае какво значение, но в крайна сметка това е лицето на компанията. Важно е. И да, да, важно е и прави впечатление. Тоест тук говорим точно вътрешна стандартизация, Мгм. защото като процеси аз често се занимавам точно с такива неща, само че повече в производствената част, но тя има и досег с администрация, няма как. Мгм. Ние като го произведем, трябва да го отчетем. И там аз срещам точно там проблеми, че между звената всеки се е капсулирал в себе си. Едва ли не, аз свършвам моята работа, пращам един имейл. Готов съм и чао. И нали, Оправите се. да, какво беше там? Горещия картоф съм го хвърлял, е ваша работа. Как го Да, виждаш това ти? много често се наблюдава напоследък. Как би решила подобен проблем?
Тук първо трябва да им стане ясно на всички отдели и хората в тях, че в крайна сметка екип не означава екип само в стая номер 5 счетоводство и следващия екип е в стая номер 10 финанси, примерно. А екипа сме цялата фирма и общо взето всеки един от нас дава своята стойност към крайния продукт. Така че без нито едно звено няма как да се получи. Няма по-важни, по-маловажни, защото едните стартират, другите продължават, третите завършват и в крайна сметка всички сме част от тая верига. И това е а, много трудно да го обясниш на хора, които не са го приели като свое. И мисля, че това е основният проблем в по-големите организации. Имаш предвид, че те повече харесват принципа разделя и владей, отколкото се стремят да ползват всички звена като обща система. Да, дали по-скоро им харесва или така са свикнали или им е по-лесно по този начин, защото в крайна сметка екипната работа изисква и своите усилия. Не винаги всички хора в екипа се харесват или си подхождат. В крайна сметка, нали, това много пъти в ролята си на ръководител съм го казвала. А, ние не сме приятели тук, ние сме колеги. В крайна сметка имаме една обща цел, работим по нея, приключваме и след това, ако искаш ми бъди приятел, ако искаш не дей, това е личен избор. Но тук Да, сме колеги и следва да работим съобразно политиката и стратегията на компанията. да, точно така. Тоест ти М. се опитваш и така малко на стратегическо ниво също да даваш съвети на компаниите, на твоите клиенти. Ако имам тая възможност, да, бих им дала, защото в крайна сметка всичко тръгва от там. Ако управляващия лидера дава такива негативни сигнали, няма как да очакваме надолу нещата да се случват по М, друг начин, различен. да, точно така. И тук в последната матрица много хубаво си го направила. В услуга базова бизнес администрация полза за клиента ред и административен контрол. Това за един Само, че 5 управител минути. просто нали, звучи прекрасно. Само, че той предполагам не се дават сметка, че те трябва да променят нещо. Да, но то е процес, в крайна сметка. Да. Друго, което ми хареса, в графата офис администрация има освободено време на управителя. Тоест, Именно, те това е веднага целта. да, нали, те си представят, че пият кафета. Ми, да си го ползват както искат, важното е ги да го освободим. Да. Той в По-добре пиенето на парички. кафета някой път има полза. Аз имах един шеф, който ми казваше, Владо, ако наредим фабриката добре, това означава, че може всеки ден, когато си пожелаем, да отидем на центъра на Русе и да пием кафе. Мгм. И Без, колко пъти ходите? без да ни звънят телефоните. М, Добре, пожелавам го на всеки, ако може така да се структурира Да. бизнеса. Ами аз ти благодаря за този разговор. Мисля, че засегнахме всички теми. Ще е полезно на хората да разберат и може да направим следващото видео по-нататък. Аз също много благодаря за възможността и да, на разположение съм, с удоволствие ще дойда. И Ирина от FlowLink. Чао, много здраве! Чао, много здраве и на теб!